Здравейте, вие сте с BG Psychology. И тук е мястото, където ще си говорим за всичко от света на психологията и психотерапията. Днешната тема е за човешките отношения и за отношенията между обекти и субекти. Какво е обект и какво е субект? Когато говорим за отношения, можем да говорим за обектни отношения и за субектни отношения. Един обект може да е вършител на някакво действие, но той няма желание и намерение. Субект има желание и намерение. Защо ни е необходима тази разлика? Не можем ли да кажем, че субектът е човешко същество, а обектите са предмети, с които той може да прави нещо? Не съвсем. При хората също можем да имаме отношения между обекти и субекти. В кои случаи наблюдаваме това? Ще използвам един кратък виц, за да го илюстрирам. Майката излиза на терасата и вика Иванчо: "Иване, прибирай се!" Иванчо се обръща и пита майка си: "Защо? Гладен ли съм?" В случай Иванчо няма желание и намерение, другият човек сякаш знае вместо него. Иванчо е в позицията на обект тук. Ние можем да поставяме както себе си, така и другите в тази позиция на обект. Аз като субект. Аз знам какво искам, знам кой съм, знам, че имам личен избор. Имам мнение, което често се различава от мнението на другите хора. Аз знам какви са моите желания и потребности и се боря за тях. Когато някой ми каже, че иска нещо от мен, аз се питам дали имам желание за това или не и как е това предложение спрямо мен. Ако някой ми каже, че съм некадърен, аз си мисля дали съм или не съм, но все пак си давам сметка за нещата, които правя добре. Това няма да ме зарадва, но по-скоро ще се питам защо ми го казва и какво има предвид този човек. Аз като обект. Аз имам нужда другите да знаят за мен, другите да ми казват какво да правя. Аз съм изцяло зависим от тях и подчинен на техните разбирания. Аз не знам кой съм, какво искам, другите знаят. Те ме ръководят, каквото ми кажат, това правя. Аз нямам избор, просто така се случват нещата. Ако някой ми каже, че съм некадърен, аз приемам това на 100%, като чистата истина и се чувствам смачкан от това нещо. Другия като обект. Аз знам какво трябва да прави той, знам какво не трябва да прави. Аз имам параметри и очаквания за неговото поведение. Той не е лично за мен, няма собствени потребности и желания, различни от моите. Аз се опитвам да оперирам с него, все едно той е неодушевен предмет. Ако прави нещата както искам, той е ценен предмет и аз го задържам. Ако не, то аз ще направя всичко възможно да го принудя да се поправи, за да изпълнява своята правилна функция. Ако и това не стане, той не ми трябва. Той е повреден и го изхвърлям. Той няма чувства и емоции. Не може да бъде наранен от мен, защото е просто един обект.
Другия като субект. Аз не познавам истински другия. Аз се питам как се чувства, какви са желанията му. Той е отделен от мен. Има различна история, различен начин на мислене и различни емоции. Връзката ми с него не е като с предмет. За мен е важно неговото желание. Имаме различни желания и всеки има своето право да се бори за тях. Когато желанията ни се разминават, ние приемаме това разминаване. То е част от живота ни. Всеки човек е индивидуалност. Всеки човек има своите си особености. Всеки човек допринася по различен начин в живота на другите хора. Трудно е да отчитаме както собствените си емоции, така и емоциите на другите. Но това е единствения начин да сме в човешките отношения като субекти. В отношенията между обекти няма емоции и желания и там много често се настанява усещането за празнота. Дори да заменим един обект с друг, който е по-добре, той ни върши по-добра работа, по-хубав е, това няма да промени това усещане за самота. Ако се отнасяме към детето си като с обект, има вероятност то да остане обект до края на живота си. Няма да може да си дава сметка за собствените си потребности и желания, както и за тези на другите хора. Ще търси някакви външни параметри, по които да се ориентира в живота. Ще остава в едни отношения на обекти, където няма истинско свързване с другите. Ако това видео ви е било полезно, харесайте го, споделете го и се абонирайте за канала за последващи видеа. Благодаря за вниманието.